Аз съм Атанас Дренков, а вие сте с поредицата Археосвят. В момента се намираме в ателието на нашият леар, скулптор и основен конструктор при определени ситуации при изработването на реконструкцията на древния тракийски птицеглав кораб от преди 3200 години. С него успяхме да довършим едни от решителните последни детайли, изключително важни за силуета на този симетричен древен морски съд. Носът и кърмата са симетрични и поради тази причина ние забелязваме, че в двата края на този симетричен морски съд има две птичи глави, както са описани от древните египетски автори, а също така и много добре показани от барелефа в гробницата Мединет Хабу. Работата беше изключително прецизна и те наистина, след като ние ги видяхме година по-късно, те нямат никаква промяна, въпреки че са от дърво и са останали под всички тежки атмосферни условия, които са край водите на язовир Копринка, т.е. студ, вятър, резки температурни промени. Въпреки всичко, те са абсолютно в идеално състояние. В тяхната вътрешност се намират макари, също изработени от дърво, които помагат на системата на древен полиспаст за изправяне на мачтата и нейното отпускане при различни необходимости при плаването на този древен морски съд. При изработката на главите за птицеглавия кораб бяха подбрани много качествени материали, за да могат да издържат на всички атмосферни условия, студ, влага, дъжд, сняг. И благодарение на господин Димитров материалите бяха перфектни. Постарах се да ги направя така, както наистина трябва да бъдат направени, защото вътре в тях има едни ролки, които служат за въжетата, които изправят мачтата на кораба. Благодарение на добре подбраните материали за изпълнението на главите за птицеглавия кораб и вътре механизмите, които служат за вдигане и сваляне на мачтата при екстремни условия, защото нали самия кораб е бил в Египет, там времето е горещо. Съобразили сме се с всичките тези условия и мисля, че постигнахме много добри резултати за екстремните условия, които предстоят за бъдещето на този кораб. При поставянето на главите на птицеглавия кораб помогнаха курсантите от Военноморското училище, които се запознаха с древната технология и в същото време научиха нещо, което дори няма да могат да го научат във военното училище. Бяха много доволни от всичкото това изживяване при поставянето на главите и останаха с много добри впечатления. При изпълнението на главите за птицеглавия кораб на язовир Копринка, времето беше ужасно горещо, което беше пък добре за изпълнението на тези глави, защото в Египет почти винаги е с такава температура там. И мисля, че постигнахме добри резултати. Капитан трети ранг Тодор Коритаров, главен асистент съм в катедра експлоатация на флота и пристанищата към Висшето военноморско училище Никола Йонко Вапцаров в град Варна. С група курсанти, 8 на брой, ни бе предоставена възможността да се включим в подготовката и в пускането на вода на древен птицеглав кораб. По време на пристояние на язовир Копринка курсантите се запознаха с различни древни умения,
свързани с морската експериментална археология и установения чрез нея. Запознаха се в първите дни подробно с устройството, конструкцията на кораба, набора, обшивката. Включиха се много активно първите дни в подготовката на корпуса на кораба за пускане на вода и по-конкретно участваха в осигуряване на повишаване на неговата водонепроницаемост. Разбира се, по време на престоя тук в язовир Копринка, близост до град Казанок, курсантите се запознаха и с част от историята на нашата история на България. Успяхме да намерим промеждутък от време да посетиме и Шипка. Предстои ни да посетиме и други забележителности в град Казанок, което считам, че това би ги обогатило още повече и по този начин смятам, че всички, най-вече обучаемите, ще се върнат удовлетворени от постигнатото и придобитите нови знания за нашата история. Аз съм старшина втора степен Александър Илиев. Вече започвам трета година във военноморското училище във Варна. И за мен е чест да се облека като тракийски воин, като някой от нашите до някъде предци. Тези дрехи също показват колко по-сурови са били битките, когато са ги водили на времето. Следващата реконструкция ще ни покажат как, освен да бъдем успешни гребци и ветроходци, да служим отлично с оръжия за близък бой и да може да се да бъдем сплотени екипажи от коалицията на морските навига. От експерименталната археология научаваме, че при набезите на тракийците към египетските земи, те са били отблъснати от египтяните с помощта на точно тези лъкове, с които те от голяма дистанция са успявали да нанесат огромни поражения върху тракийските екипажи, като са използвали стрели с съответните върхове и тези видове лъкове, с които са успявали да отблъснат атаките на траките. В следващата реконструкция ще покажем стрелбата с лък, за да видим отблизко как са се случвали точно стрелбите с точната техника, с която са го правили египтяните, като използваме и съответните стрели, върховете на стрелите. И за да разберем, да се докоснем до това как точно са използвали тези оръжия и максимално да се приближим до това, което е било. А в античната епоха, за да си герой, ти трябва да можеш всичко. Бойни действия, от това да направиш сам кораба си, от това да познаваш небето и земята и вятъра и водата, разбирате ли? Това е един комплекс от универсални познания, които древните са имали. Сега, предполагам, не знам доколко вие сте, така сте, предполагам като казанлъчани, знаете, че всъщност траките има два културни пласта. Стария културен пласт на траките, който от времето на 14 до 11 век преди Христа, т.е. събитията, които са свързани с Троянската война, траките представляват висококултурен народ, който гърците фактически взимат от него, облагородяват собствената си култура благодарение на взимането на голяма част от ценностите на траките. И от тази гледна точка, чрез кораба, ние се опитваме да покажем ролята на воина. Разбирате ли? Защото всеки, който е бил вътре в кораба, е бил воин. Той е бил готов с този малък екипаж от 16 човека, 12, 18, 20 човека на различни видове плавателни съдове. Тогава тръгва по морето или тръгва, както в случая, по река Марица е била плаваема, Струма е била плаваема, Дарданелите, защото вие знаете, че траките са живяли от двете страни на Дарданелите. Те са владели, една част от тракийските племена са владели и морското дело. И във връзка с това, ние използвахме първата възстановка на кораба Резус, да покажем какво представлява тракийския воин и как той се изгражда като такъв. Сега, втората реплика, която виждаме тук, птицеглавия кораб, това е много още по-амбициозен проект. Аз мисля, че той е уникален с това, че първо България да правиш такова нещо, да смееш да изградиш такава реплика дори да е, тя сама по себе си представлява вече
култура на днешната ни, на днешното ни поколение и на днешното общество, което търси някаква аналогия със своето, със своите предци, със своето минало. И затова считам, че това ще бъде идеално за мен лично, защото първо язовир Копринград дава огромни възможности за демонстрации. Силата на този кораб е, когато той се види в, как да го кажа, в движение. Защото вътре в екипаж може да са само 12 човека максимум, но тук могат да го гледат хиляди. След това той може да се репликира културно чрез медиите. И благодарение на това, аз считам, че първо за България ще се генерира това, което аз наричам културно съзнание, да се грижим, да опазваме и да осъзнаваме връзката си с онази архаична епоха, която според мен е била фундамента на европейската цивилизация. Така че много е... Аз лично като преподавател, като педагог, за мен е работата с предишния кораб, а сега и виждам и момчетата от военноморското училище, които идват, представлява голямо педагогическо предизвикателство, защото ние чрез тази възстановка променяме преживяванията, емоциите и съзнанието и уменията и качеството на младите хора. Тези студенти, които ние обучавахме на стария кораб Презус, когато и да се видиме, непрекъснато говорят за кораба и непрекъснато репликират, показват това, което са научили и разказват за това, което са направили. Така че считам, че с това ние ще дадем сега един огромен културен принос и пример. Може ли да задам един въпрос? Понеже много се говори, че този кораб е с гребци. Никой не споменава за ветроходната му част. Вие като ветроходец, какво бихте казали по тактико-техническите и динамични характеристики? Ветрило, което е 24 квадратни метра. Проблема на Копринка се състои в изключително сложните ветрове. Плаването с ветрило става само при определени климатично-атмосферни условия, в които ние имаме курс, по който да могат да плават такива кораби. Тоест, това не е толкова маневрен съд, колкото са модерните яхти. Разбирате ли? В древно време приоритетно се е плавало с ветрило, когато имаме попътни ветрове. Това са сезонните ветрове, когато така извършена фактически древногръцката колонизация. Те са използвали пролетните април-майски ветрове, които духат от Босфора към Черно море. И те духат около един месец. Един умерен, подобен на бриза, малко по-силен от бриза вятър, който, натоварени с гръцките произведения, ги закарва по черноморските пристанища. От август започват да духат мелтемите. Това са североизточните ветрове, които духат от 10-15 август до 15 септември. И с тези ветрове те се прибирали обратно. Така че плаването с ветрило тук е възможно, но поради сложната обстановка, вие виждате, много течение има, хълмовете създават възможности за турбулентни ветрове, това трябва да се прави от много добри, много добри моряци. Може, пак повтарям, ще се направи, мисля, че и ние ще го експериментираме, само че трябва да бъдат много опитни хора. Това не е опасното в плаването с ветрило, е непредвидимостта на ветровете. Особено когато са турбулентни и когато сменят посоката си. Днес, тази вечер, утре пред вас и вашите... В момента с този екип, който ви виждате, първо ще направим сега пълен контрол върху корпуса от външната му страна. Ще завършим запълването на места. Както вие знаете, всяка една машина се експериментира. Тя е била пусната под вода, миналата седмица във водата. Показали са места, където има слабости, по което е съвсем нормално. Ние днес това ще го отстраним и късно след обяда ние ще пуснем отново кораба във водата. Той трябва да закисне до утре до обяд. Вероятно, утре след обяда ще изпомпаме водата и ще направим първите ден експерименти с гребла. След което завършим експериментите с греблата, ние ще поработим малко по подготовката на такелажа, за да може евентуално в сряда след обяда да подготвим всичко, което е свързано с ветрилото, мачта, ветрило, въжета и в четвъртък евентуално да направим едно успешно плаване. Това е нашия план. Ако, естествено, силите с нас. След като бяха изпълнени всички технологични изисквания за изработката на една реконструкция на тракийски боен птицеглав кораб от преди 3500 години,
Тоест всичко да бъде направено по една древна технология, която накратко ще ви обясня каква е. Корпуса да бъде направен от дъб, цялата обшивка да бъде направена от местен вид дървесен, който е изключително подходящ за плаване и използван дори по времето на Александър Македонски, много по-късно, разбира се. Ние успяхме с екипа да направим една успешна реконструкция и над древната столица на тракийските царе Севтополис, древната столица на Сев III, ще плава един наистина древен тракийски боен кораб, с който те са достигали до невероятни морски пространства. Това е кораб, чийто корпус е подходящ за плаване както в море, така в други водни басейни, като езера, делти, но също така и реки. Интересното е, че неговата конструкция е така наречената симетрична конструкция, което означава, че форщевен и архтърщевен няма. Тук имаме два форщевена, ако може така да го наречем. Тоест няма нито кърма, нито нос. Това се прави с цел, за да може кораба в тесни пространства, т.е. реки, да може да маневрира и напред в напредна посока и с само едно обръщане на гребците посоката на гребане, те тръгват в обратна посока. По този начин те компенсират всички варианти и възможности, с които са могли да оперират при едни нападения. И това не случайно е боен тракийски птицеглав кораб. Казвам го така, защото според египтолози от 18 век са правени изследвания на релефа от гробницата Мединет Хабу, която е на Рамзес III, намира се в долината на фараоните и египетските царе, така да го наречем. И в един момент, след падането на Троя, когато там остават определени племена, с невъзможност да се върнат по родните си места, те започват да опустошават източното крайбреже на Средиземно море. Буквално за около 15-тина години Хетската империя пада. Вследствие на което те продължават, представете си Хетската империя да падне за 15 години, след което те продължават и навлизат вече в територията на египетския фараон Рамзес III, който няма нищо общо с Рамзес II, да не го объркате. 19-20 династия, това са различни неща. На борда на тези кораби най-вероятно са били така наречените пелесет, което са пелазгите, казвам го съвсем в кратки думи, но най-интересното е, че тук е съществувал единствения древен цар с името Палестин. Територията на днешна Палестина е наречена на негово име Палестин. Впоследствие в Стария Завет тя става Филистим. Така че тези филистимците, известно е на всички, кои са се били срещу тях, Давид, който убива Голиат с прашка, всъщност е бил филистимец. Колеги, израелски археолози го доказаха, тъй като откриха гробовете на тези филистимци, които са били изключително едри, високи, въоръжени и, както пише в Стария Завет, владели са оръжието, металите, пиели са вино и са били необрязани. Яли са свинско. Дълго време той ги е ползвал като свои наемници, за да задържа племената, идващи от пустинята. Но да се върнем малко по-напред в историята на този кораб. Какво се случва с неговия екипаж и неговите екипажи, ако са били и повече такива кораби на това тракийско племе, което, за съжаление, ние не му знаем името, тъй като точно там, където Херодот описва в истории как те са били въоръжени, а те са били въоръжени с къси мечове, две копия, кръгъл щит, бронзови шлемове с волски уши и волски рога. Много характерно и точно същите са изобразени на релефа от Мединет Хабу. За съжаление, точно там, където се казва за това тракийско племе, което е почитало Арес, името е безвъзвратно загубено поради вековете. И тъй като стана дума за археология, намираме се пред язовир Копринкъв. В миналото той беше известен като язовир Георги Димитров, който е свързан с историята на античната столица на одринската тракийска държава Севтополис. Вдясно от нас се намира река Голяма Варовита, която
е свидетел на античните борби, свързани с град Севтополис, и която играе важна роля в фортификацията на този град. Интересното е това, че Севтополис се възражда след преговорите, които води Сев III през 312 година преди новата ера, и настъпва един мирен период, свързан вече с самото поставяне на града. Ние знаем, че точно в това време Сев III решава да направи своята столица на десния бряг на река Тонзус, в който град има всички белези на античният град от Гърция и близките държави. Интересното е това, че град Севтополис притежава една голяма площ, върху която се разполага, около 50 декара, и притежава всички онези важни за античния град фактори, които играят за неговото развитие. Достатъчно е това да кажем, че той е снабден с канализация за чиста вода. Достатъчно е това да кажем, че северозападната му стена е 247 метра и тя го закриля именно от ветровете, от свързани в западния край на града. Достатъчно е да кажем и това, че в 170 метра в южната част на града, това е стената, която пък плътно допира до водите на античния град и е възможно точно там да е било пристанището на този античен град. Тъй като Тонзус, съвсем естествено, тя е играла важна роля за пристана на корабите, които са идвали от Бяло море, съответно от Кабиле и други центрови на Тракия. Археологическите проучвания, които направи през 1954 година професор Димитров, заедно с състава си на млади археолози по това време, които по-късно играят важна роля в историята на археологията в България, като Мария Чичкова, нали, и други, намериха една великолепна колекция от материали, които дават представа за живота, за икономиката, за това, което се е било от Севтополис в продължение на близо 50 години. Интересното е това, че керамичният материал до голяма степен показва, че той е внос от Гърция. Това пък ни кара да сме убедени в това, че кораби са пристигали от Бяло море по река Тонзус и са донасили тази чернефирнесова гръцка керамика, в която се е използвала в висшите слоеви на Севтополис. Интересното е също и това, че този град се развива в няколко области. Тук се секат монети, 7 типа монети, Сев III сече, които влизат в циркулация през антична Тракия. Тук при разкопките професор Димитров намериха една голяма колекция от сребърни гръцки монети, което също показва, че отношенията между Севтополис и близките градове по Тонзус, Скабиле до Бяло море са били важна роля в икономиката на града. Тук се развива брозолярството, тук се развива също развитието на керамиката, тъй като известно е, че тракийците правят два типа керамика, червената тракийска керамика и сивата тракийска керамика. Колекциите, които са показани в Историческия музей Искра, съвсем точно и ясно показват именно точно тази част от живота на Тракия. Важна роля в живота на Севтополис и в живота на Сев III е било неговото намерение по всички линии да направи така, че градът да бъде свързан с близките тракийски градове, като Кабиле и по поречието на Тонзус до Бяло море. А в същото време неговата задача е била той да проучи до каква степен е възможно да разшири тракийската одриска държава на изток до морето, за да може наистина да направи вече другата връзка с старите гръцки градове, които са по бреговете на Черно море. Сев III в това време се проявява като една голяма историческа личност, като един голям политик. В историята той е известен с това, че се намира на много високо стъпало в уважението, което имат гърците към него, и не напразно, например, в центъра на град Севтополис се намирала бронзовата фигура на тази личност, която ние предполагаме, че великолепният образ на неговата глава е направен в гръцките ателиета, но тук, върху един мраморен пиедестал, в центъра на град Севтополис, се е намирало неговата фигура. По времето на проучванията, които тогава професор Димитров е направил,
се е стремял до каква степен да намери евентуално части от тази фигура, тъй като известно е, че при траките съществувал един обичай, който тялото се разчленява на 7 части и тези части се погребват в различни части на града или евентуално на близката местност. За съжаление, тогава не са намерени такива части, но ние при проучването на гробницата Голямата Косматка с доктор Китов отново се постарахме да намерим части от това тяло. За съжаление, въпреки проучването и в южната част, и в западната част на могилата, Голямата Косматка, не успяхме да намерим такива части. Възможно е именно, тъй като тези части от тялото са били от бронз и сравнително с малко тегло, е възможно те да са били унищожени от времето. Но главата, направена от масивния бронз, ние намерихме именно пред неговата могила или това е неговото място, където той е изпълнявал своите ритуали. Това е именно един великолепен паметник, който в света, може би това е третия паметник такъв, който притежава такава точност на образа и която ние съвсем точно и ясно свързахме с неговата дейност. Сев III се оказа, че това е личността, която в античността играе изключително важна роля за развитието на античната одриска държава. Това е личността, която преговаря с близките царе от Македония, от Гърция, от новосъздадените тракийски държави, за да създаде мир, за да направи именно един град, който в близките следващи години той ще играе важна роля в дейността на античната одриска държава.